Казвам се Мартин Андонов, уча история в първи курс съм. Подкрепете ни в 6 часа днес. Моля, бъдете с нас. Казвам се Иван Табаков, магистър електронна Европа. Елате да ни подкрепите в 6 часа днес. Казвам се Румяна Цонева, история, трети курс. Елата днес пред ректората в 6. Аз съм Емил Николов, студент по европейстика, първи курс. Подкрепете ни днес от 6 часа пред ректората. Здравейте, казвам се Иванелия, специалност политология. 6 часа, ректората, имаме нужда от вас. Здравейте, казвам се Росен Григоров, специалност право в Софийския университет. Подкрепете ли днес от 6 часа? Казвам се Кристиян Даскалов, студент в Нов Български университет, магистър по управление на проекти. Елате и вземете бъдещето отново за вас тази вечер 6 часа. Здравейте, аз съм Тодор, докторант съм в ФМИ. Елате до вечер от 6 часа да ни подкрепите. Много добре съм. Теодор Колев се казвам, аз пети курс право в Софийския университет учи. Елате днес в 6 часа и покажете, че мислите. Здравейте, аз съм Траян, право в пети курс. Бъдете с нас 6 часа, нека покажем, че можем. Теодора Лалка, трети курс право. Подкрепете ни днес в 6 часа. Здравейте, аз съм Петя от УНСС. Надявам се в 6 часа с всички университети. Давай. Здравейте, аз съм Борислав Събев, софтуерен инженер от ФМИ. Подкрепете ни днес в 6. Здравейте, аз съм Сишо Янонски, втори курс право. Днес 6 часа е момента на истината. Здравейте, аз съм Рая. Днес в 6 часа подкрепете бъдещето. Четвърти курс. Казвам се Христо, четвърти курс от Нов Български университет, компютърни медии и технологии. Призовавам всички от вас в 6 часа. Здрасти, аз съм Мишо, уча право, втори курс. Призовавам ви да помогнете за ремонта 6 часа долу пред ректората. Здравейте, казвам се Георги Мишев, завършил международни отношения, право четвърти курс от Георгиевски факултет в Софийския университет. Подкрепете ни до вечер. Здравейте, аз съм Александър, втори курс право в Софийския университет. Подкрепете ни 6 часа пред университет с един нов морал. Здравейте, аз съм Теодора Лалка, днес филология, трети курс. Имаме нужда днес от вашата подкрепа. 6 часа да говорим с Софийския. Здравейте, аз съм Катерина, втори курс политология. Подкрепете ни днес в 6 часа. Имаме нужда от вас. Е по-скъпо от семестриалната такса. Светлин Иванов, факултет по журналистика и масова комуникация на Софийския университет. Здравейте, аз съм Нона, втори курс право. До вечера 6 пред ректората. Подкрепете ни, имаме нужда от вас. Аз съм Кристина, трети курс журналистика. Подкрепете ни тази вечер в 6 часа. Здравейте, аз съм Катерина Ковачева, втори курс психология. Подкрепете ни днес в 6 часа в двора на ректората. Здравейте, аз съм Димитър. Аз съм Тодор. Двамата сме студенти по международни отношения в Софийския университет. Очакваме вашата подкрепа днес в 6. Здравейте, аз съм Нура. Здравейте, втори дубъл. Аз съм Вяра, това е Нура. Ние сме от Стопански факултет. Подкрепете ни днес в 6 часа. Аз съм Николина, втори курс право. До вечера в 6 часа. Подкрепете ни. Аз съм Майя от специалност политология, Софийския университет. Вечера в 6 часа. Здравейте, аз съм Вероника, право, втори курс в Софийския университет. България има нужда от нас до вечера 6 часа около.